Здравейте, сладури! Добре дошли отново в канала ми. Пролетта най-сетне дойде. Имах чувството, че никога няма да дойде тази пролет, честно. Направо се бях зазимила. Да. Да, ако и вие сте на пролетна вълна, днес реших да направя едно пролетно видео с моя пролетен шопинг от един уебсайт, който наскоро открих. И понеже повечето ми пролетни дрехи са доста стари, реших така да се подновя с някакви нещица, които си взех и реших да ви ги покажа. Всъщност покупките са в ето тази кошница, от която сега аз ще вадя неща, за да видите какво си взех. Аз по принцип не пазарувам шопла. Харесвам онлайн пазаруването, защото е много удобно, но не си купувам често неща, тъй като никога не съм сигурна какво точно ще дойде, особено ако става въпрос за дрехи, обувки и неща, които трябва да се премерят. Ако не го пробвам сама на себе си, някак си не съм сигурна, че искам да си купя въпросния артикул. Затова така аз си взех, сега почвам да ровя от кошницата, доста, така да се каже, аксесуари. Първото нещо е ето тази чантичка в формата на ананас, която изключително много ми харесва, защото е много свежа. Аз много обичам такива чанти, акценти, така да се нарекат. Защото чантата винаги така може да придаде свежест на аутфита ти. Така че тази чантичка много си я харесах. Тя е с дълга дръжка, както виждате сами. Може да се носи на рамо. Ето така. И е изключително симпатична. На мен лично много ми харесва. Другата ми нова придобивка е ето това сако, което е тип мъжко сако. Знаете, сега са много модерни тази пролет и въобще този сезон, тези мъжки сака. То е много леко и може да се носи с дънки, с блузка. Сега ще ви покажа как седи в цял вариант. И е много удобно, защото е връхна дреха, която е изключително актуална. Харесвам винаги тъмносиното, защото ми отива на очите. Колко съм нескромна. Както и да е. Следващото нещо, което си взех е рокля. Да, казах ви, че не обичам да си поръчвам дрехи без да ги пробвам. Тези обаче пазеха, че ми паснаха, да ви кажа. Тази рокля, както виждате, е на цветя и е тип като риза. Защото сега всъщност този тип рокли, знаете, са доста актуални тази пролет. И реших да си взема и аз една такава да изпробвам. Ново става да се носи с кецове. Аз лично много обичам да нося рокли с кецове, така че тази ми е просто перфектна. И става за абсолютно всякакви случаи. Стана ми, като да не повярваш. Другото нещо, което си купих е ето тази раничка. Вече раничките всъщност не знам дали са особено актуални, честно да ви кажа. Но аз обичам да нося раница, защото ми е много удобно. И всъщност тази раничка, както виждате, е с цветя, бродирани по нея. Има тук разни такива пролетни акценти. Раничката е удобна и, както се казва, винаги ръцете ти са свободни, особено ако си влогър и имаш нужда да влогваш през цялото време. Следващата придобивка, която си взех, не е особено пролетна, честно да ви кажа, но ми хареса и реших, както знаме, през пролета има и доста така студени дни и си купих ето тази шапка. Колко идиотска, с котка, която може да се носи с спортни аутфити и просто ми хареса и реших да си я взема, когато ми стане студено, така мога си я... Винаги мога да си я... да си зачуластря кратуната, както обичам да казвам. И понеже през пролета повечето от нас така започват да спортуват редовно, въпреки че през зимата може би не са го правили, както знаем, всички влизаме във форма през пролета и всички започваме да спортуваме в истерия. Та си закупих едно аутфитче, клин, с такъв милитари принт и много готино и много готин топ, което си е екипче за спорт. Аз лично ходя на курсове по кондишенинг, които са нещо като лек кросфит. И това екипче ми е изключително удобно. И хубавото е, между другото, на топа, че има и подплънки, както виждате, за такива като мен, които не са особено надарени. Това е доста добър вариант. Последното нещо, всъщност, което си закупих онлайн, беше ето този бански. Виждате, той не е нищо особено, така като го погледнеш, но кое му е готиното? Хубавото е, че е с висока талия и всъщност това му е различното. Защото, както виждате, има коланче, момент, самото коланче е с висока талия и банския изглежда ето така. И в общи линии това е. Готова съм за пролетта. Надявам се да ви е харесало това видео. Ако някой от продуктите ви харесва, долу в описанието ще пусна линкове към всеки един от тях.
И така, надявам се да се видим отново другата неделя, всъщност, защото вече публикувам видео всяка неделя. Ще се радвам, ако се абонирате за моя канал, като натиснете това кръгче, а едно от последните ми видеа можете да видите от тук. Много ви обичам, прегръщам ви и не забравяйте, останете свежи и се усмихвайте, защото пролетта е най-хубавото време от годината. Прегръщам ви, чао!